Здравейте, хора! Сега ще играем малко Yu-Gi-Oh срещу Югито. Така, нека ви покажа колко карти съм събрал. 25%. Сега ще ви покажа набързо какви съм спечелил. Има слаби, силни, голямо разнообразие от карти. Тепърва ще печеля по-хубави и по-хубави карти. Това са. Ще ви покажа и тестето ми. Това е тестето. 40 карти и сайд дека е това. Това е 15 карти, това е лимита. И така. Сега ще изиграя един дуел. На 6-то ниво съм и да видим Югито с какъв дек ще ни играе. С какво тесте. Ножица. И той дава ножица. Добре, победиме. Исках да ми сложи да съм първи. Той ми игра Тимеус. Това ме кара да мисля, че играе доста силно тесте. Добре. Аз ще сложа косонурката защитен режим и ще сетна едни цилиндри и това е за сега. Прето игра гигантския сълда. Това е лошо за него обаче. Той нищо няма да може да направи. Yu-Gi-Oh играе иначе от години. Не съм от най-добрите, ама поддържаме някакво ниво тук. За това ще е за сега. Целта ни е да спечелим колкото са може повече карти с надеждата да спечелим крилатия дракон на някой ден и Слайфър мисля, че ми липсваше от боговете. Сега това крив череп ще го отблъсна атаката с едни цилиндри, за да предпазим нашата хубава костенурчица от тези злосторни чудовища. Сега поставяме тази карта и ще играя Гоблин Атак Форс в атакуващ режим и ще ударя по Тимеус. Почти го разполовихме по жизнени. Да видим дали ще произведе нещо друго силно като кривия череп. Той ми игра тежка буря. Добре. Магнитния войн. Добре. Сега ще видим. Да видя пингвина ли ще ме спасява или нещо друго. Да, май ще бъде пингвина. То нищо хубаво няма. Аз всъщност мога да Тимеус да съживя, май няма много смисъл още. Добре.
ще му върна кривия череп в ръката и магнитния войн. Той их свърли война. Явно има по-хубави неща от него. Аз нямам нищо лайт, обаче гадно, че ми дадаха тази блокъстъра точно сега. Окей. Ами... ще играя близначките. И всъщност... 400... Мога да съживя Тимеус, но той ще оживее на 200. Няма... Само... Ще играем по-предпазливо просто. Ей така. И... след това просто ще завършим и ще видим какво ще направи. Очаквам доста голям ход от него. Да, започваме. Ако не сетне никакъв капан, ще съм изумен. О, супер. Като за начало ще играя Dark Blade и ще атакувам по Санган. Да, естествено. Окей. Аз после ще го жертвам за Джинзо. Не е проблем. О, лошо. И се взе Джемини Елф в ръката. Мистика Елф, извинявам се. И той ме наби някакви жизни. Добре. Ще съживя Тимеус. Нямам друга опция в случая. Ами да, ще го удвоя естествено. На 4000 и е така за цвят ще му призова и огънко. И така. Мисля, че този ход беше добър. Нямам търпение да видя каква карта ще спечеля. О, не. Мамка му. Ами... имам само силни чудовища в ръката, ще приключа. Всъщност, той имаше кривия череп в ръката, ме. О, той го... да, аз му го... убих с Тимеус. Отдева. Супер, не жертва. Още нямам лайт с чудовища. Нали така? Да, не ми дава. Добре, ще се поставя Тайфун. И след това просто ще призова Джинзо, защото той е един от най-добрите ми козове. Просто сигурно 30% от моите победи са с Джинзо. Нищо чудно да спечелим и този дуел с него. Той е на 300. Водим го с пожизнени, но да видим. Може да призовете Меус да го удвои. Не, няма. Супер. Ще му играя Тайфун на това. Че ме е страх от неговите сетнати карти. Супер. Леми. Нищо ново под слънцето. Ами... добре. Ще призовем куче. И така. Призовах дяволското куче.
И сега ще атакувам. Убих шотгарна. Еми това беше за него. Кучето ще го довърши. Да видим какво ще спечеля. Какво е това? Някаква магическа карта. Ами добре хора, не знам какво прави картата. Това е от мен за сега и до следващия път.